Тази седмица завършваме с третата част за взаимоотношенията между родители и деца. Подгответе се, защото за мен беше голямо предизвикателство, не за нещо друго, а защото това е тема, която изключително много вълнува моето сърце и по която имам да говоря страшно много. И предизвикателството беше как в рамките на това време да кажа всичко, което искам да кажа. Така че сега ще се опитам с Божията мъдрост наистина да се фокусираме над това, което Бог иска да насоча вниманието си днес в тази трета част. Тези от вас, които не са гледали предните две части, насърчавам ви, изгледайте ги. Сега ще финализираме и днес специално ще се фокусираме върху нашата роля като родители, нашият родителски авторитет. Ще се фокусираме върху това как да помогнем на децата ни да изградят богоугоден начин на живот. И за съжаление, това, което виждаме в обществото ни днес, е един разклатен авторитет на родителите. Ема се държи лошо в час и разсейва децата по време на урока. Учителката се обажда на родителите с настоятелна молба да помогнат. Напразно. 11-годишната Ема не желая да чуе и тях. За нея родителите й не са авторитет. За съжаление, това е толкова често срещан случай днес. Той се случва особено около 10-12 годишна възраст на децата, когато те вече не считат мама и тате за свои авторитети и в тях вече няма нужното уважение към родителите. Родителите на тези деца от своя страна горещо се надяват детската градина и училището да успеят да изиграят добра възпитателна роля за децата им. Защото самите те не знаят как да се справят и са се предали в обесърчение. Но как обществото ни стигна до тук? Това е един много хубав въпрос. И аз мисля, че проблемът е комплексен. На първо място, много хора имат деца, но истината е, че не искат да бъдат родители. Обществото ги е убедило, че на тях им е нужно да задоволяват личното си удовлетворение и кариерно развитие, да преследват и постигат цели в живота си, но децата много често се явяват пречка за това. Те не могат да го постигнат. И поради тази причина много често виждаме деца, които са оставени на грижите на някой друг. Било то роднина, баба, дядо, било то учебни заведения, школи за спорт и изкуство. Някой друг да се занимава с тях, но не и те да играят родителската и възпитателна роля в живота им. Друга причина е, че им липсва добрия пример на уважение и почет между мама и тате. Мама и тате се карат, говорят си грубо, децата стават свидетели на една нажежена обстановка вкъщи. Няма уважение, няма почет. Освен това, за съжаление, много често в семейството си те виждат мама и тате как говорят за своите авторитети. Тези, които са на работните им места, шефове, управители. Как говорят за управниците в града, как говорят за управниците в държавата, как говорят за хора, които са в позиция на власт и авторитети, учители, духовни водачи. Това е един пример, който те дават и много често, за съжаление, е лош. Критикува се авторитета, критикува се личността на човека, усмива се, подиграва се. Но Божието Слово казва в Римляни 13 глава, 1 стих, всеки човек да се подчинява на властите, които са над него, защото няма власт, която да не е от Бога и колкото власти има, те са определени от Бога. Затова, който се противи на властта, противи се на Божията наредба. А които се противят, ще навлекат осъждение на себе си. След всичко, което изброихме до тук, разбираме ли защо децата не стоят послушно в училище? Защо не молят учтиво за позволение да говорят? Разбираме ли защо не се страхуват да отвръщат на своите родители и да тропат с крак, когато не са съгласни? Разбираме ли защо те не приемат подчинена роля в живота? От своя страна, това кара родителите да изпадат двете крайности.
или да се оттеглят в безсилие и безпомощност, или по някакъв начин да наложат диктатура. Но резултатът не е добър. Губим децата си. Често чуваме родители на малки деца, които са в панически страх от периода на тинейджърството, защото други добронамерени родители много внимателно ги предупреждават и им казват: внимавай, ще дойде периода на тинейджърството. Малки деца – малки проблеми. Големи деца – големи проблеми. Приятели, ние сме християни. Ние вярваме в Бог. Имаме Бог на наша страна. Имаме цялата мъдрост на Божието Слово на наше разположение. И Бог е обещал в Словото си, че когато искаме мъдрост от Него, Той ще ни даде, включително и в сферата на възпитание и отглеждане на деца. Ние можем да имаме различните семейства. Ние можем да имаме благословено потомство, което да ходи в пътищата на Бога. Независимо от това какво е било до момента, ние винаги можем да завъртим колелото в правилната посока. И вместо да казваме: малки деца, малки проблеми, големи деца, големи проблеми, нека с вяра да кажем: малки деца, малки радости, големи деца, големи радости. Амин! Амин! Добре, сега ще говорим за това как да бъдем добри авторитети в живота на децата си според Библията. Всичко, което говорим, е базирано на Библията. Не на това, което обществото ни учи, не на това, което някой излиза като теория и ни се опитва да ни убеди, а на това, което каза Божието Слово. Когато възпитаваме децата, това е един процес, който се движи в две посоки. На първо място е много важно ние да изкореним от децата ни погрешните модели на поведение и на мислене. Онова, което те правят, което мислят, което не е спрямо Божието Слово угодно на Бог. Тоест, това е процеса на поправяне или наказване, възпитаване на децата. Но след като сме почистили територията, много важно е, успоредно с това, ние да на втората посока да насъдим на мястото на изкорененото. Тоест, това е момента, в който ние да напълним техния емоционален резервуар. Това е момента, в който ние да ги научим на духовни принципи и ценности, които да останат в тях за цял живот. Започваме с сложният процес на изкореняване. Който има градинка, знае, че да плевиш не е най-приятното занимание. Много по-хубаво е да береш хубавите плодове, но за да имаш хубави доматки, преди това трябва да си плевиш градинката от всякакви плевери. И това изисква запретване на ръкавите и старание и усилие от наша страна. За да можем обаче да го направим, много важно е ние да знаем какво казва Бог за нашата позиция на власт и авторитет в живота на децата ни. От Словото четохме, че Бог е този, който призовава своите създания да живеят под авторитет. На първо място, ние сме под авторитета на Бог. Тоест, Той има власт над нас. Но в същото време, Той е дал власт на различни хора в установените от Него институции. В семейството, в църквата, в държавата, на работните ни места. Ето защо и ние като родители не бива да се притесняваме да упражняваме дадената ни от Бог власт на децата ни. Но много важно е да знаем как точно да я упражняваме и точно за това ще говорим сега. Когато упражняваме нашата власт върху децата ни, ние трябва да помним, че упражняваме в ролята на Божий посредник. И този Божий посредник упражнява тази власт с много любов, а не с диктатура. Тоест, ние действаме от името на Бог. Ние сме само управители и настойници на нашите деца, които всъщност не са наши, те са първо на Бог. Това са Божиите деца. Тоест, ние изпълняваме задължения, които Бог ни е възложил. Ние и детето ни, образно казано, в този процес на възпитаване, сме в една лодка. Какво означава това? И двамата сме под властта на Бог. Но имаме различни роли. И тези роли Бог ги е определил, но нашия господар е един и същ. И ние и детето ни имаме един господар. Ние сме
управителите, посредниците, настойниците на децата ни. Това означава, че не трябва да ги караме с властта, която Бог ни е дал, да правят това, което на нас не се иска. Това, което на нас не е удобно, това, което на нас не е изгодно. Ние трябва да ги възпитаваме и да упражняваме властта си според това, което казва Библията. За съжаление, в обществото ни виждаме двете крайности, които са погрешни крайности на упражняване на власт на родителите. Първата крайност е крайността на диктатурата. Тя е останала от предните поколения на деспотизма. Това е съвзаимоотношение между родители и деца, в които родителят е главно снабдител, детето е в постоянен страх от своите родители, че ако направи нещо погрешно, може да се навлече гнева или боя от своя родител и се страхува непрекъснато от това какво ще каже мама или тате, дали ще се справи добре. Самото дете не бива обгрижвано с любов, не му се показва достатъчно любов и приемане и неговият емоционален резервуар е празен. Аз дори съм чувала израз, който наистина е много шокиращ, но в предните поколения, за съжаление, бил израз, който често се е употребявал и начин, по който родителите са възпитавали децата си. Целувай детето само докато спи, за да не го разглезиш. Представете ли си колко жестоко е това? Другата крайност е крайността, която виждаме в последните десетилетия много да се налага и това е крайността на тотална разглезеност. Мамини детенца. Каквото детето иска, той е един малък бог и то решава какво да прави. Къде да учи, кои да са му приятелите, какво иска, какво не иска, какво да му купиш, какво да не му купиш, какво да еде, какво да не еде. Мама и тате са там единствено и само да се съгласяват и да посрещат нуждите на детето, защото той е отделна личност и детето ще те води. Така казват много от днешните модерни психолози. Детето ще те води. Да, ще те води, но има един балансиран начин, по който според Библията то да те води. Не може да изпадаме в крайност, защото нито една от тези две крайности не е здравословна. Тя оказва разрушително въздействие върху живота на децата ни. Затова и в дадената ни от Бог роля на родители е много важно ние да упражняваме Божия стандарт за власт. Не този, който обществото ни казва. Какво означава това? Ами това означава да подготвим нашите деца и да ги научим да бъдат самостоятелни и емоционално здрави личности, които живеят в свобода и които се покоряват на Божия авторитет. Това е нашата най-главна мисия – да са свободни и здрави като личности и да се покоряват на Божият авторитет и да живеят в пълна свобода. Ние изискваме от тях покорство, не защото така ни е удобно на нас, а изискваме покорство, защото Бог казва на децата да се покоряват на родителите. В Ефесяни 6:1 се казва: деца, покорявайте се на родителите си, така както Господ иска, защото това е правилно. Уважавай баща си и майка си. Това е първата заповед, в която има обещание. И то е, за да благоуспяваш и да имаш дълъг живот на земята. Амин. Какво означава това? Че ние трябва да упражняваме нашата власт с любов към децата ни. С много любов, а не с жестокост. Защото само тогава децата ни няма да отхвърлят нашата власт. Те няма да се бунтуват срещу нас. И Бог иска от нас като родители да сме му покорни и да научим децата ни да се боят от Господа и да пазят повеленията му. В Второзаконие 6:2 се казва: да се боиш от Господа, своя Бог, да спазваш всичките му наредби и заповедите му, които ти заповядвам. Ти и синът ти, и синът на сина ти, през всичките дни на живота си и за да се продължат дните ти. Амин. Тоест, децата ще се научат да пазят повеленията на Бог, ако поставим около тях едни здравословни и библейски граници. Но, разбира се, всяко едно дете ще тества тези граници периодично, дали все още са там. Много важно е, когато детето тества тези граници, които сме поставили вкъщи, имаме правила. Какво правим, какво не правим в нашето семейство, какво е допустимо, какво не е допустимо. В нашето семейство, примерно,
е недопустимо да лъжеш. Недопустимо е да нарушаваш Божиите заповеди. Недопустимо е да крадеш. Примерно. Тоест, когато детето по някакъв начин наруши тези правила, то трябва да знае, че ще има последствия. Но много често ние като родители се отпускаме. Отпускаме се и просто пренебрегваме тези техни малки действия на бунт или на непокорство и се затваряме очите за тях, когато те се държат непокорно. Но истината е, че когато те се държат по този начин, те не се покоряват на нас, но разберете, те не се покоряват и на Бог. Защото ние сме физически представители на авторитета. Ако те на нас не се покорят, те няма да се покорят и на Бог. И един ден, когато трябва да останат сами и да вземат решение, дали да направят или не направят нещо погрешно, те няма да имат святия страх от Бог и няма да изберат да направят погрешното нещо. Когато говорим за възпитание на децата, Библията казва, че в сърца, детското сърце има нещо нередно. В Притчи 22:15 се казва: безумието е вързано в сърцето на детето, но тоягата на наказанието ще го изгони от него. Амин. Тук думата безумие се използва, за да опише човека без страх от Господа. Какво означава? Какъв е този човек? Ами, това е човек, който не чува изобличенията. Това е човек, който не се подчинява на властта. Няма мъдрост, няма страх от Господа и живота му се направлява единствено и само от неговите желания и страхове. И точно това е, което чуваме от малките деца. Най-често употребяваните фрази в речника на 3-годишните са: аз искам, аз не искам. Тоест, безумният е ръководен от своите чувства. И тук става дума за властта. Това е въпрос, свързан с властта. Или ще бъде ли подвластно детето на Бог, извинете ме, и оттам на нас като родители, или ще си прави онова, което му се иска и ще бъде водено от своите желания и чувства. Тоест, то ще бъде под собствената си власт и ще си бъде сам Бог на себе си. В природата на децата е заложено да се противят на всяка една забележка и на нашите опити да им казваме какво да правят или какво да не правят. Можем да го видим още от ранна детска възраст. Едно малко бебе, което през зимата му слага шапка, можеш да видиш как маха шапката. Ти пак му слага шапката, то пак маха шапката. И много ясно ти показва, че е решено, че не иска да бъде под твое, да бъде контролирано от тебе или от който и да е друг. То имам някакво мнение по въпроса. Тоест, безумието е вързано в сърцето му. Ако позволяваме на това безумие да се вкорени в него в продължение на 14-15 години, ще имаме един бунтовен тинейджър, който не желае да слуша никого и прави това, което си иска. Когато са малки децата, много често ние като родители можем да пренебрегнем всички онези сигнали на опърничество в децата ни и просто да се съгласим с тях. Затваряме си очите, защото примерно сме след някакъв дълъг, уморителен ден, изтощителен и ни се занимава сега. Виждаме го, че примерно кривнало е в пътя, направило е нещо нередно, обаче си затваряме очите. Това обаче е проблем. Ние имаме едно фалшиво моментно спокойствие. Защото ако това нещо се случва, представете си, 10 или повече години, в един момент родителите започват да вдигат ръце. Защото те вече се изправят срещу един по-голям проблем. Той се е натрупал и насложил годините. Детето, когато е малко, ние си казваме, ще го израсте. Ще премине и този период. Няма как да го израсте. Той е в сърцето му. Разбирате ли? Той е там. И е наша отговорността това безумие ние да го изкореним. Тоест всеки път, когато те направят и най-малкото нещо, да не си затваряме очите. Примерно, имах един случай наскоро, едно от децата ни, аз си стоя и си работя вкъщи и го питам, какво ще правиш? И то ми казва, че ще направи, примерно отива да пие вода. Обаче аз чувам, че то не отива да пие вода, а отива да прави нещо друго. След което
аз използвах подходящ момент, не си затворих очите, въпреки че точно това не беше момент, в който пък да имам време да инвестирам, да разкопая, да разчопля, да изтегля тоя плевел от сърцето му, защото реално то ме излъга. Но аз исках да съм сигурна, че това беше лъжа и то целенасочена лъжа. Или просто неволно, докато е слизало по стълбите, наистина е забравило да пие вода и е направил нещо друго. И извиках детето и говорихме. Помниш ли така, така? Да, помня. Ти ми каза това, обаче направи това. Да, така е. Добре, ти излъга ли ме? Не, не съм те излъгала. Наистина исках да отида да пия вода. И аз казвам, добре, а защо не пи вода, а отиди да направиш нещо, за което не ме беше питало, а имаше някаква друга задача, която трябваше да свърши детето. И то тогава каза, ами защо толкова ти бях казала наистина какво ще правя, това означаваше та-та-та-та-та. И то си казва, нали, своите, че щеш да ми намериш друга работа, щеш да ми дадеш още повече неща да уча и аз нямаше да мога да отида да направя това другото нещо. Стигаме до корена. Ти ме излъга. Защо не дойде и да ми кажеш? Приключих с ученето, защото имаше да учи. Приключих с ученето и искам да изляза навън и да играя. Разбираш ли, че ти в момента ме лъжеш? Това е малкото семенце. Разбирате ли, можех да си затворя очите. Но ние говорим, когато изкореняваме плевелите, докато са мънички, нали знаете, като тръгва да расте един плевел и като го дръпнеш, много лекичко го дърпаш. Вчера Дани се бори с един бурен, който беше станал е толкова висок. Дърпа, дърпа, ама той цветето излиза с него, защото бурена беше в саксията с цветето. Толкова голям и пуснал дълбоки корени. По същия начин е в нашия живот. Много важно е да се справим с тези семенца на бунт и на непокорство, докато са мънички. Това означава, че ние трябва да сме на разположение на децата си и да го правим редовно, не само когато ни е удобно. И много често това ще отнеме повече от една минута. Много често ще се случи в най-неудобният за нас момент. Ако е така, просто говорите на детето, че сте забелязали какво е направило и му казвате – ейди кога си, нали, когато се освободя, ще разрешим този казус и ще говорим. Но то трябва да знае, забелязах какво правиш. Затова и като родители е много важно в моментите, в които сме заедно с децата си. Ние няма как да сме 24 часа с тях, но в моментите, в които сме заедно, те плевелите се виждат, че са там. Ние да сме готови да ги изкореняваме. И изкореневайки ги в зародиш, ние няма да позволим да дойде момента, в който да са станали големи деца, които да са забъркали в живота си в каши. И тогава, повярвайте ми, от всичко, което съм видяла, когато децата излязат от правия път, от пътя на Бог, родителите наистина тогава са готови, осъзнават, всичко ще дам, и време, и пари, и усилия, само да върна детето си в пътя на Бог. Много често това е една трудна пътека. Една пътека, която не ти гарантира никаква сигурност. Какво ще се случи, колко дълъг ще бъде процеса, колко болезнен. Затова нека да се спестим и каквото от тук нататък, каквото и да е било до сега, от тук нататък да решим. Ние ще изкореняваме тези плевели ежедневно. И когато възпитаваме децата си, е много важно в този възпитателен процес, защото при нас възпитанието означава да отделим детето от останалите хора и деца и членове на семейството или ако имаме гости и да се отделим сами в стая и да разговаряме. Това е момент, в който ние говорим с тях какво осъзнават ли какво погрешно нещо са направили. Осъзнават ли защо това, което са направили, не е угодно спрямо Бог. Говорим за мотива на сърцето им. Чоплим надълбоко и им помагаме да разберат много по-добре защо това, което правят, разрушава техния живот и какви последствия ще има. Помагаме им да разберат какви са техните нужди, как са устроени, защото ние имаме три деца. Четвърто на път, което не знаем дори с какъв характер ще бъде, но трите са толкова различни. Подходът към тях понякога е толкова индивидуален. Но това, че познаваме децата си, ни помага да подходим по начина, по който да стигнем до сърцето и там да хванем плевела и да го изкореним по правилният начин. И лично в нашия живот аз наистина мога да кажа от личния ми опит, защото до първата година и половина на Вики, най-големият ни син, аз чувствах безпомощност като родител. Наистина не знаех това дете
плачеше и се тръшкаше за всичко, което му кажеш. Тогава спомням, бях бременна, чакахме Кати. Не, Кати току-що се беше родила. И едното плаче, другото плаче, нали, казва си, дете плаче. Да, обаче това беше и над някакво изразяване на, на непокорство, което за каквото и да го накарахме, той буквално се тръшкаше на земята. И се спомням един ден в отчаяние, просто казах, Господи, моля те, дай ми някакъв метод, дай ми мъдрост как да ги възпитавам тези деца, така че наистина да възпитаваме и изграждаме в тях смирение, покорство и да те обичат. И тогава ни подариха един семинар за възпитанието, който семинар беше изключително ключов, много наточно на време. Оказва се, че дори сме взели последната бройка от този семинар с хората, които са ни го купили. И това беше голямо благословение за нас. Дори после го излъчвахме и в църквата. След това сме продължавали в годините да практикуваме съветите, които сме видели там и сме научили. Четях библейски, християнска литература, свързана с възпитанието на децата. И мога да кажа, че моментите за възпитание на децата са наистина много голяма отговорност. И това са моменти, в които се удивявам на силата на Святия Дух да работи в техните сърца. Защото, повярвайте ми, аз прекарам голяма част от времето с тях. Те не са ходили на детска градина и съответно аз съм била с тях във всякакви периоди на тяхното развитие до момента. И съм имала моменти, в които, понеже те са с много малка разлика помежду си, тримата са родени за 3 години и половина, конфликтите между тях много направо избухват като искра изведнъж. Както всичко е мирно и тихо, изведнъж става бой вкъщи. И как се справяш с тази ситуация? И искам да ви кажа, че когато ги отделям, защото това означава, че ако тримата влязат в конфликт, аз трябва да порекарам по-отделно с тримата време, в което време да адресирам проблема, защото, нали знаете, всеки конфликт си има дял, всеки един от участващите в конфликта има дял. И аз трябва да адресирам дела на всеки един в този конфликт. Имала съм случаи, в които влизаме в стаята и детето е толкова с агресивно и нападателно отношение, защото той е афектиран от конфликта, който е бил току-що. Гледате с един такъв много страшен поглед, почваш да му говориш, осъзнаваш ли къде е проблема, какъв е проблема. Детето ти дори нали, понякога казва, не осъзнавам. Добре, направи това и това, разбираш ли сега защо е погрешно? Мълчи, гледате лошо. Добре, разбираш ли, че нараняваш Бог по този начин? Пак мълчи, стиска устни. И си казваш, пред тебе има една стена. Как пробиваш тази стена? И в такива моменти, затова казах, че се удивявам от силата на Святия Дух, започвам на ум да се моля и казвам, Святи Душе, дай ми мъдрост. Как да съборя тази стена? Буквално това е стена, която стои между нас и аз цитирам Словото, говоря Словото, обаче стена. И в един момент Бог ми дава мъдрост и съм имала такива случаи, в които използвам, затова и в предните недели говорих, да използваме Словото. Използвала съм примери от Словото и уникално как, когато сравнявам ситуацията, в която се намира детето, с ситуации от Библията, с последствията, в един момент, знаете ли какво се случва? Ами някак си погледът започва да става мек, благ. И самото дете дори казва, искам да се моля. Как да се моля така, че Бог наистина да ми прости за това, което направих? Едно смирение. Това смирение няма как човек да го предизвика в сърцето на детето. Затова ви говоря като възпитание. Е това смирение, до което да стигнем в тях. Той е момент, в който адресираме плевела и го изкарваме. Обаче това, при това изкарване ние правим сърцето да се балсамира, ако мога така да го кажа. Оздравяваме го. Помагаме на детето да разбере къде е проблема му и защо спрямо Словото на Бог то се отдалечило от пътищата на Бог. И накрая сме имали такива уникални разговори, такива молитви, сълзи. Не, че аз не съм слъзлива в такива моменти, не обичам нали, да изпадам. Аз съм по-скоро так, нали, да свършим работата. Но просто виждаш сълзите в очите на детето. Това е истинското покаяние.
осъзнаването на грешката. Това е нашата цел като родители в такива моменти. И затова тук стигаме до момента как точно да коригираме децата си по Божия начин. Какво трябва да направим в този етап на корекция? На първо място е да се молим и да търсим водителство от Святия Дух. Защото само Той може да ни даде много интересни идеи, с които ние да адресираме проблема и това да се запечата в съзнанието на детето. Както ви казах, обикновено ние си имаме една система на възпитание, обаче имахме един случай, при който детето показа неуважение към авторитет. И започнахме да се молим с Дани. Действаме по стандартния начин или нещо друго трябва да направим. И ни дойде идеята, това дете, което е наранило с поведението си авторитет, със собствените си пари да купи цвете, да напише послание, в което се извинява на този авторитет и лично да отиде да се извини, да подари цветето и да даде посланието. Аз в началото си мислих, че това няма да проработи. Викам си, то детето и без това обича и е щедро да дава, сигурно ще си каже, какво толкова, ще го направя. Ей, то беше рев, то беше сълзи. Детето се срамуваше от постъпката си. Но накрая, понеже и другите деца разбраха какво трябва да направи, как да възстанови взаимоотношението, защото много важно е да възстановим взаимоотношението. Не само да говорим на децата какво са направили, но след това този, когото са наранили, да им кажем да отидат да се извинят и да се възстановят взаимоотношението. След това детето разказваше с усмивка, чувстваше се добре, беше спокойно. И до ден днешен, когато се молим за такива моменти, в които да се покоряват на авторитети, и детето казва, така да се покоряваме, че да са доволни от нас. И аз казвам, те за да са доволни от вас, трябва вие да се покорявате наистина от сърце. И тогава авторитетите ви ще са доволни, че сте послушни. Така че мъдрост от Святия Дух за всяка една ситуация. Няма един единствен метод. Няма методът. Има водителството на Святия Дух. Какво да употребим в тази ситуация, което наистина ще докосне сърцето на детето и ще го промени. На второ място, да подхождаме в тези моменти, когато влизаме да възпитаваме своите деца с смирение и с целенасоченост. Какво означава това? Да помним, че ние също сме грешни. Не може да влезем, примерно, да възпитаваме детето си и да сме с пръст там, като уния сърдити човечета, които ги назидават. Самите ние грешим. Когато влизам, аз казвам, разбираш ли, и аз се боря с неща. Напълно те разбирам. Толкова много съжалявам за това, което направи. Аз не искам ти да преминаваш през това. Аз не искам да имаш лоши плодове в живота си. Но разбираш ли, че ако аз не те възпитавам, аз нося отговорност пред Бог и после Бог ще ми търси тази отговорност. Затова аз го правя, защото те обичам и защото искам да съм покорна на Бог и искам да възпитам това покорство в твоето сърце. На трето място, когато възпитаваме децата ни, е много важно да ни изливаме гнева си върху тях. Много важно е. Знаете ли, някои родители се провалят в това да се гневят на децата си, но други се провалят в това да си затварят очите, когато децата им направят нещо нередно. И двете крайности са лоши. Човешкият гняв може да научи децата да се страхуват от нас, дори може да започнат привидно да се държат по-добре, но това няма да доведе до промяна, която да е трайна промяна в сърцето и да е свързана с това те да имат тази библейска праведност в тях. Дори, напротив, може да ги отблъсне и да ги отдалечи от Бог. Детето в такива моменти се научава на страх от Бог, а не на страх от човек. В Яков 1:20 се казва, човешкият гняв не върши Божията правда. И в същото време много е погрешно да наказваме децата си само когато ни нервират. Тоест, имаме някакъв праг на търпимост, търпим, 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 в един момент прелее чашата и ние избухваме.
и започваме в този момент да ги поправяме. Това е неправилно, защото така се превръща в едно изливане на нашите чувства към тях и децата не усещат, че ние сме последователни в това, което правим. Нямаме някаква стратегия, която да изгради в тях, да ги предпази от това лошото, което правят. И все едно им казваме, виж, ще ти викам, ще ти крещя, ще те накажа пред всички, ще седнеш там на това столче, ще те набия, защото ми писна от тебе. И какво се случва с детето? Детето става враждебно. Детето взема отбранителна позиция. То става сърдито. И ние не сме извършили нашата роля като родители, защото това дете вижда едни нервирани, ядосани родители, които се изливат гнева върху тях. И в тази връзка една аналогия с това, че Бог иска да бъдем термостати или терморегулатори, а не термометри. Какво означава това? Термометъра е уред, който измерва температурата в стаята и ако е много горещо, се покачва градуса. Ако е много студено, пада градуса. А термостата или терморегулатора е този, който регулира температурата според първоначално зададените параметри. Ако искаме да бъде определена температура и в стаята е по-студено, той вдига температурата. Ако е по-горещо, сваля температурата. Какво означава това? Ами когато се прибираме вкъщи след дълъг изтощителен работен ден и заварим една нажежена обстановка между децата ни, които спорят, карат се и са под напрежение, ние като едни термостати да свалим напрежението и да потушим огъня. Ако виждаме, че атмосферата вкъщи е на замръзване, съответно да сгреем обстановката. Съгласни ли сте? А не когато се върнем вкъщи и децата са под напрежение и ние избухваме. Какво означава това? Че преди да се приберем вкъщи, можем да се молим Бог да ни изпълни със своя мир, да ни даде своята благодат, за да се справим с всяка една ситуация, която ще видим вкъщи. И в крайният резултат на това поправяне и възпитаване на децата ще бъде, че ние ще се сближим с тях в тези моменти. Те няма да бъдат враждебни към нас и да ни избягват. Ще се промени отношението на сърцата им. Това възпитание ще ги лекува. То ще ги лекува, няма да им вреди. Ще ги води до израстване, не до болка. Ще разберат защо с греховното си поведение те нараняват Бог. И ще разберат, че това, че ги наказваме, е мярка, която идва от Бог. Защото Бог е този, който е царя и ние се покоряваме на Бог, когато възпитаваме своите деца. И тук една съвсем малка скоба, с която ще завърша тази част за изкореняването, е за нашата власт, физическа власт и влияние върху децата. Когато децата са малки, властта и влиянието се променят с годините. От раждането до тинейджърска възраст, края на тинейджърската 18 години, пропорциите между властта и влиянието се променят. В началото на раждането нашата физическа власт е най-голяма. За всяка изминала година до 18-та годишнина нашата физическа власт става нула. Съответно, нашето влияние, когато се родят, е нула, но колкото повече пораства до 18 години, става на макс. Това се дължи на емоционалното и ментално съзряване на децата. Ти не можеш на едно-две годишно дете да му говориш както на един тинейджър, да му дадеш причинно-следствени връзки, защо не можеш да пипа в печката, нали, да пипа печката и да очакваш от него да има съзнанието и разбирането за това какво ще последва. Съответно, когато детето е много малко, ти можеш да упражниш физическа власт. Не иска да се сменя памперса, ще го натиснеш и ще му смениш памперса. Не иска да стои в столчето за хранене да яде, ще го натиснеш и ще го сложиш в столчето да яде. Му бутнеш дори лъжицата с супата вътре. Но, можете да се представите да направите това с един тинейджър, който не иска да се изяде супата. Абсурд! Това не може да се случи. Колкото повече порастват децата, толкова по-голямо става и нашето влияние върху тях. Какво означава това? Че когато са тинейджери, децата избират среда или хора, които да им влияят. И ако домът не е такава добра среда, познайте какво? Те ще намерят тази среда навън, на улицата, сред своето обкръжение. Затова е толкова важно ние да изграждаме добри взаимоотношения в дома си, със своите деца, да ги познаваме, да се чувстват сигурни и ние да бъдем този основен източник на влияние. Те да търсят мама и тате за съвет, а не да търсят своите приятели за съвет. Защото много често, когато ние се проваляме в взаимоотношенията си, децата
те подсъзнателно си казват. В крайна сметка ти не можеш да си оправиш живота. Ти ли ще ми казваш какво да правя аз? Ти ли ще ме учиш как да живея? И какво си постигнал, че да ме учиш мене? Тоест децата автоматично игнорират нашето влияние. Добре, изкореняваме, обаче, както казах, много важно и да насаждаме. Идва един много важен процес. Той е сладък, защото ние можем да си го направим сладък. И сега ще говорим за това как да изградим добра семейна среда, в която децата растат в покорство и в благословение. На първо място, много важно е да прекарваме качествено време със своите деца. И сега ще ви дам няколко идеи за това. Например, качествено време означава с децата ни да водим диалог, а не монолог. Защото когато са малки, много рядко ние можем да ги включим в някакви разговори. Те често идват при нас: мамо, тате, стана това, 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 искат да ти разкажат, вълнуват се за нещо. Но ние много често ги игнорираме и почваме някакво, нали, айде, приключваме вече, че имам друга работа. Тоест, ние им даваме послание, че не се вълнуваме от това, което се случва в сърцата им. Колкото и да са малки, те имат емоции и преживявания. Но познайте какво се случва, когато станат тинейджери. Мама и тата искат да водят такива разговори със своите деца, но децата са научили един лош урок. Мама и тата не се вълнуват от това, което става в мен, и се затварят. И те вече не искат да говорят. Което е толкова жалко и толкова тъжно. Затова означава, че ние трябва да слушаме децата си и да водим стойностни и качествени разговори с тях. Независимо от това на каква възраст е, просто да им даваме вниманието си, да имаме разговори. И това означава, че от наша страна се изисква гъвкавост. Защото много често децата ще искат да разговарят с нас в най-неудобните моменти. Но това са уния ценни, безценни разговори, в които ние трябва да инвестираме. Колкото и късно да е през нощта, дошла ли му е музата на детето да разговаря, намерете начин, отделете време, дори да е за малко, после си обещайте, че ще продължите еди кога си разговора. Защото децата виждат, че ние сме натоварени и те ще проявят разбиране тогава, когато им обясним, тогава, когато имаме правилния подход към тях. Също така, друга идея, да ходим на лични срещи с децата си, индивидуално. Какво означава това? Ами означава да излеземе двамата и да правим нещо, което да е забавно. И докато правим нещо забавно, ние да си говорим. Това не означава, че трябва да бъде нещо скъпо. Може да е да излезем да хапнем, да си купим сладолет, да си вземем десерт. Просто да се разходим. Питайте детето ви какво иска да прави с вас. Но това да бъде време, в което изцяло да сте отдадени на него. Примерно, ако сте много натоварени и постоянно ви търсят по служебни разговори по телефона, просто си изключете телефона. Или ако някой просто е така ви потърси в този момент, отговорете и кажете: в момента съм на среща с моето дете, ще ти звъна еди кога си. Повярвайте ми, децата ще се почувстват прекрасно, да знаят, че имат цялото внимание на мама и тате, или тате, и те са много те са толкова важни за тях, че оставят абсолютно всичко друго. Ние дори сега сме им обещали, че със всеки един, всеки от нас ще прекара по един ден. И те трябва да решат какво искат да правят. И то сега се започна едно вълнение, едно суетение. Ама какво точно да направим? Как да използваме максимално този ден с мама или с тате? Нали, при тате по-гъвкав, мама с корема, какво може да правим? Нали, интересно е, вълнуващо е, нека да бъде с очакване. Даже понякога, ако се наложи, инвестирайте малко повече средства. Примерно, ако знаете, че му харесва някакъв театър или пък някакъв балет или, примерно, някакво спортно събитие. Отделете средства, инвестирайте, направете го забавно, подгответе се, създайте емоция, бъдете със своите деца. На трето място, друга идея. Това е семейното ни време заедно. Ние си имаме семейен ден, насърчавам ви, имайте такъв ден. Ден, в който да бъде само за вашето семейство. Направете нещо забавно, всички заедно. Играйте на настолни игри, разхождайте се, ходете на пикник, сред природата, карайте колела. Направете нещо, което да ви е забавно. Напълнете дома си със смях и веселие. Децата обичат това и те го търсят толкова много. Така че нека дори да станем като децата. Аз не съм по настолните игри, но играем и не се сърди човече. И то най-често се сърдят тогава.
тогава и ние си казваме, няма да играем тая игра, защото се сърдите, нали, не се сърди човече, примерно. И избирайте и други интересни игри, разбира се, които са интересни за вашите деца. На второ място, относно това как да напълним техния емоционален резервуар, е много важно да им показваме, че ги обичаме и са специални във всяка една възраст. И тук специален съвет към бащите. Когато имате момиченца, вашите момиченца, докато са малки, те обичат да се гушкат с вас, да ви целуват, да усещат, че са обичани, да, че са вашите принцеси, че им казвате, че ги обичате, да стоят в скута ви. Обаче, когато стигна до тая крехка възраст на тинейджерството, някак си момиченцата започват нормално да се срамуват, става им неудобно, спират да го правят, но и татковците много често се дърпат назад и те спират да го правят. Независимо от това, че детето ви се е дръпнало назад, не спирайте да го правят. Всеки обича да му казва, че е обичан. Казвайте и, че обичате, че е вашата принцеса, че е специална. Казвайте, дръжте я за ръка, излизайте заедно. Нека тате да бъде нейния принц. Защото, повярвайте ми, това е нужда във всяко едно момиче. И ако вие не сте нейния принц, докато дойде истинският принц в живота й, тя ще се появи в живота и най-неправилният човек, който, за съжаление, ще се опита да посрещне тези нужди, но по неправилен начин. Така че показвайте любовта на своите деца по всяко едно време, защото това ще ги направи много силни и уверени. Тук една мисъл. Голямата любов не може да разглези едно дете. Детето се разглезва тогава, когато заменим присъствието си с подаръците си. Това е мисъл на доктор Антони Уитъм. За съжаление, много родители си мислят, че като купуват много неща на децата си, децата им се чувстват обичани. Но те искат мама и тате. Те искат време с мама и тате. И завършвам с неповажност на трето място, даже бих казала изключително важно за нас като християни, духовното израстване и възпитание на децата ни. Това е един много комплексен, много комплексен подход, в който е много важно на първо място ние като родители да бъдем благочестив пример за децата ни. Какво означава това? Да живеем според стандартите на Библията. Това означава, че когато сме вкъщи, децата виждат истинската ни личност. Не онова, което показваме на църква. Не онова, което показваме, когато ходим до магазина. Затова нека да бъдем автентични. Нека да бъдем искрени и истински във всяко едно, по всяко едно време. Това означава не, че ще бъдем съвършени, но ще им показваме как ние вървим по съвършения път и се стремим да приличаме на Христос. И тук много важно уточнение. Когато сгрешим или когато се провалим като родители спрямо децата ни, да бъдем бързи да си искаме прошка. Да бъдем бързи да кажем, че съжаляваме, че сме направили това, което сме направили. Да се покаяме. По този начин ние ще заздравим взаимоотношенията си с тях, ще им дадем един добър пример какво да правят те, когато изпадат в такива ситуации. Притча 23:26 се казва: Сине мой, дай сърцето си на мен и очите ти нека внимават в моите пътища. Замислете се дали искате децата ви да следват вашите пътища и да имат вашия живот. Ако има нещо, което не искате децата ви да имат в своя живот, изповядайте го и се покайте. Променете начина си на живот и им дайте добър пример. Защото тук идва и следващият ми въпрос. Той е риторичен. Можем ли да кажем на децата си: следвай Христос, така както аз го следвам? Добър пример ли сме? Това е нещо, за което да мислим. На второ място, да получаваме децата си на Божието Слово. Тук искам да подчертая, че когато получаваме децата си на Божието Слово, трябва да използваме всяка една възможност, всяка една ситуация, за да говорим и да връщаме децата ни към Библията и към Словото. Но за целта трябва ние първо да сме се екипирали и да познаваме добре Божието Слово, да четем добри християнски книги, за да има какво да им дадем. Защото ние, в противен случай, ние няма как да им дадем нещо, което самите ние нямаме. Ние няма как да ги заведем някъде, където самите ние не сме били. Затова е толкова важно и спешно, като нужда, ние да сме сигурни, че имаме здрав християнски живот и здраво взаимоотношение с Христос. На трето място, да имаме семейно време за изучаване на Библията. Като това означава,
че родителя, тук искаме наистина да направя едно уточнение, защото много често са идвали и са ни питали, добре да е, съпругата примерно пита, добре да, нали бащата трябва да е духовният авторитет, водач вкъщи, няма, той никога не организира семейното време, само аз го правя. Нека да го прави наистина този от вас, който има идеите как да го направи, има постоянството, има водителството как да го направи, защото бащата си остава духовен авторитет, но това, че някой авторитет не означава, че той изпълнява физически всяка една от задачите, той може да делегира и в случая бащата делегира на майката, примерно, да организира това семейно време вкъщи. Аз съм човека, който следи редовно това време да бъде организирано. Затова няма нищо лошо, нека просто единия да го направи, но когато го направи, нека всички членове на семейството да бъдат там. И най-малките дори, ако ви разсейват по някакъв начин, дайте им играчки, дайте им нещо с което да се забавляват, да рисуват, но те попиват от духа, те попиват от атмосферата. В същото време изключете всякакви телефони, всякакви устройства електронни, които могат да ви разфокусират. Направете го да бъде забавно това време. Търсете креативни начини, по които да го направите. Разбира се, в началото може да ви е трудно, но като всяко нещо с правенето ще свикнете. И в същото време, когато ние като родители сме вдъхновени за това какво Бог е приготвил за нас, какво сега ще говорим, когато го направим с ентусиазъм, ние ще предадем този ентусиазъм на децата ни, ние ще запалим този огън и в тях, защото когато те видят вълнението в нас, хей, хайде да се съберем, да видим какво Бог ни е подготвил, за какво Бог ще иска днес да говорим. Това създава ентусиазъм и в тях. Много погрешно е да кажем, хайде, хайде всички да се събираме, няма вече време, имам и друга работа, нямам време, побързайте. Или пък толкова време не сме го правили, хайде най-накрая да се съберем и да седнем. Тоест като нещо, което е от задължение, от принуждение. Това в никакъв случай няма да вдъхнови децата. Също така, много важно е да сме сигурни, че нашите деца имат своите библии и ако са в такава възраст, в която могат да четат, че те четат от своите библии. Много ми е тъжно, много ми е жалко, но аз чувам непрекъснато за деца, които растат в християнска среда, християнски семейства и родителите им изобщо не са наясно дали децата им четат от библията. Това е нещо, което аз съм поставила на първо място в деня. Да, при нас е възможно, ако при вас не е възможно в началото на деня да се случи, направете го в края на деня. Но бъдете сигурни, че децата ви отделят едни 15 минути, в които да прочетат от Библията, време в което да се помолят, те да се развият личното взаимоотношение с Бог. Докато са малки, ние ще им показваме примера, ще бъдем с тях, ще им четем от техните детски библии, но когато станат по-големи и могат да четат, това вече е нещо, навик, който ние трябва да създадем и трябва да изградим в тях. Също така една друга идея относно духовното израстване. Когато се лягат вечер децата, ние отиваме при тях и се молим. А пък знаете ли какво много обичат? Мамо, полегни малко тук да ти разкажа нещо и да си поговорим. Молим се, също така полагаме ръце върху тях. Това е време, в което ги благославяме, защото те обичат и двамата по-отделно. Нали, ние ги обикаляме по леглата. И това е едно специално време. И в същото време ги учим и те да се молят за нас. И те да благославят нас. И те да благославят нашето здраве, нашата работа. И е много хубаво. Днес, примерно, на мен ми стана лошо в един момент и едно от децата дойде, бях полегнала, и едно от децата дойде в стаята, каза, искам само да дойда да те гушна. И аз му казах, добре, гушни ме, обаче моля те и помоли се за мен, не се чувствам добре. И това дете почна да се моли. Толкова е хубаво, толкова е специално, когато детето ти се моли за тебе. Нека да ги въвличаме в това, нека да им дадем живия пример за взаимоотношения с Бог. И също така, много важна част е поклонението. Да учим децата ни да хвалят Бог, да се покланят, да танцуват пред Него, да бъдат свободни, да го правим в дома си, да го правим и тук на църква, да им даваме добрия пример. Искам да ви кажа, че нашите деца, както повечето деца, също се срамуват. Но това е нещо, за което можем да говорим с тях. И ние им казваме, когато го правиш, ти не го правиш за хората, защото те казват, да, ама те всички ще ме гледат, нали? Так. Никой, казвам, не се впечатлява от тебе. Ти го правиш за Бог. Няма значение другите кого ще гледат и какво ще кажат. Затова ние трябва да им помогнем да се справят с този срам, още докато са малки. Няма как, представете си едно дете, което е израснало в църква и винаги е стояло съм седнало на столчето си, да стане един тинейджър и да почне да скача. Откъде да му дойде? Той е натрупал толкова срам и притеснение, че няма как да го очакваме да хвали свободно Бог, да танцува както Давид, четем в Словото, е танцувал и хвалил Бог. А ние искаме това за нашите деца. И затова
Ако те се срамуват и притесняват, от една страна говорете, но от друга страна давайте им примера в дома. Напълнете дома си с хваление. Вкъщи аз непрекъснато пускам хваление. От момента на ставане, както казва Дани, защото ние сме различни като личност. Аз съм сутрин енергична, жизнена, всички трябва да се събудят. Музиката на Макс, да бъде шумно. Дани, нали, трябва му време да се разсъни. Аз само докато отворя очите и вече съм с единия крак извън леглото и съм скочила и почвам да правя неща. Различни сме. Обаче аз от сутрин, като пусна хваление, той като каже, може ли малко по-тихо да е? И аз казвам, ми хвалим Бог, нали, така някак се ентусиазирана съм. И виждам, че и децата попиват от това и понеже и на тях им е заложено, нали, в началото е малко и те, може ли малко по-тихо, но вече взеха да свикват. И сега аз пък им казвам, малко намалете тая музика, аз направо не мога да се чуя мислите, нали, постоянно гърми хваление. Дори когато излизаме, оставяме хвалението да върви, нека да се напояват стените с хваление, нека се напоява атмосферата с хваление. Днес ги бях оставила сами и те си бяха пуснали хваление, ма си пускат техни песни, които си ги харесват. И пеят с цяло гърло, къде е фалшиво, къде е правилно. И после, нали, се качват при мен на втория етаж и вече хвалението, нали, е долу, не се чува, обаче те продължават да пеят. Нека децата ни да наистина отвътре да хвалят Бог във всеки един момент. И в тази връзка една малка скоба отварям относно музиката, която слушат децата ни. Ако има много хубава и ритмична светска музика, но много често в тази музика посланието е за бунт. И няма какво да се чудим, нали, някой си казва, ама тя е ритмична музика. Това е послание. Това послание по един или друг начин влияе на тях. И рано или късно те ще започнат да живеят в този бунт също. Аз като тинейджър съм слушала всякаква бунтарска музика. И аз знам как ми влияеше. Но в момента, в който приех Христос, аз промених изцяло музиката. Даже се спомням, понеже слушах рап и той е, нали, така доста вулгарен. Идвам в църква и казвам, има ли християнски рап? То тогава още беше нещо ново и ми пускат някакъв госпел, нали, така черни, които пеят. Ма то толкова далече от рап. И аз сега ми, ще трябва да се задоволя с това, защото, нали, поне текстът е хубав. И малко по малко избих тези стари навици да слушам тази музика, светска музика, и ги замених с стилове, които вече в днешно време има толкова много стилове, дори християнски. И същото време искам да завърша с това, че е много важно да сме сигурни, че децата ни не пропускат неделните богослужения. Защото много често те са ангажирани с всякакви други неща, искат или не искат да присъстват, но ние не знаем как Святия Дух ще се движи. В коя служба той може да ги посети и да докосне техните сърца. Ако това е службата, в която Бог е искал да докосне сърцето на твоето дете и то не дойде, това ще е една пропусната възможност. Така че нека водим децата си, нека бъдат част от живота на църквата, нека бъдат част от всичко, което ние правим, да сме добрия пример за тях. Амин. Амин. Тоест, в обобщение, всичко, което казахме и говорихме през тези недели, ние искаме децата ни да бъдат посветени на Бог. И нашата мисия, най-главна мисия като родители, е да изпълним съзнанието на нашите деца с Божието Слово и с Божиите истини. Така че през всичките им дни тук на тази земя, те да избират да правят правилните неща и да живеят в пътя на Бог. Да не се откланят от Неговите пътища никога. Защото когато сме посадили правилните семена, когато сме изкарали плевелите и сме насадили правилните семена, ние ще видим добри плодове в техния живот. И познайте какво? Това ще зарадва сърцето на Бог, но още повече ще зарадва и нашите родителски сърца. Защото няма нищо по-хубаво от това да остарееш и да видиш как децата ти ходят в пътищата на Бог през всичките си дни. Как избират да вземат правилни решения. Днес ми стана много тъжно, защото прочетох за една майка, която, за съжаление, тя е Божий служител, но едно от децата ѝ се е отклонило от Бог. И тя точно това казва. Няма по-голяма скръб, няма по-голяма болка от това да видиш някой, който толкова много обичаш, да е толкова далече от Бог. Така че нека да запретнем ръкави и нека да бъдем постоянни във възпитаването на нашите деца и нека да наливаме, да не спираме да наливаме в техните емоционални резервуари, да им показваме любов, да им показваме приемане, да изградим едни здрави, емоционално здрави, духовно здрави личности, които ще са благословение и за разширение на Божието царство. Амин. Нека да се молим.
Халелуя, Исусе, ние ти благодарим за Твоето Слово. Благодарим ти за това, че ти ни даваш мъдрост за всеки един момент. Как точно да се справяме с тази толкова трудна и отговорна задача да бъдем родители. Молим те, Татенце, продължавай да ни ръководиш. Нека Твоя Святи Дух да ни дава нови свежи откровения, идеи и подходи към децата. Молим те, нека Святи Дух да ни напомня във всеки един момент, в който се отпускаме и да ни завръща отново в позициите, в които Ти искаш да бъдем, за да изкореняваме всичко това, което не Ти е угодно и в същото време да насаждаме всичко това, което е угодно, което е според Словото, да пълним техния емоционален резервуар. Нуждаем се от Тебе, нуждаем се от Твоята благодат. Нуждаем се от Твоят мир и Твоята любов за особено трудните моменти с нашите деца. Искаме, Тате, всяко едно дете в църквата да бъде дете, което не само физически да присъства в църквата, а да бъде дете, което да обича Теб, което да следва Твоя път, което да бъде посветено на Тебе. Молим Те за душите на всички деца в църквата. Работи, работи, работи и бъди жив и реален. Молим Те никога да не се отдалечат от пътя Ти. Да обичат Теб, да обичат Словото Ти, да обичат църквата Ти, да обичат нас като родители. Да имаме прекрасни взаимоотношения с тях през всичките ни дни тук на тази земя. Отдаваме Ти цялата слава и Ти благодарим за това, че си ни призовал да бъдем родители. Благодарим Ти за това, че Ти си ни гласувал доверие. Най-голямото доверие е да възпитаме хора, човеци, които обичат и следват Тебе. Славата да бъде за Тебе, Исусе.